Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блества, добре дошли в нашия канал и в новата ни седмична прогноза Любов и личен живот за периода 23 март – 29 март. Тази седмица реших да направя Любов и личен живот и една изненада, която ще бъде с социална тематика. Видео, което ще видите, ще се активира веднага след това. Надявам се да ви бъде интересно. За известно време прекратявам правенето на работа и бизнес, понеже в момента това не е тема, която може да разгърнем в пълния мащаб, и ще се върнем към нея веднага след като съответно се нормализира ситуацията, в която се намираме. Така че любов и личен живот, сега ще подредим както обикновено енергията. Ще използвам InBetween Tarot, което ще ни даде много интересни послания, така двойнствени послания за всеки един ден. Надявам се да изкараме най-доброто, както винаги. Но предвид, че са InBetween, тогава ще получим, така да се каже, малко повече информация от обикновено. Сега ще видите как ще се случи това нещо. Започваме леко разбъркване на картите. Любов и личен живот за периода 23 март, 29 март. Видях енергията на седмицата, която се опитва да ми избяга, но ето това е енергията на седмицата. Така. Продължаваме сега по дни от понеделник до неделя. Любов, личен живот за периода 23-29 март. Понеделник. Вторник. Сряда. Четвъртък. Петък. Събота. Готови сме. Аз ще обръщам картите към вас, така че ще ги виждате добре. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Започваме с обща енергия на седмицата. Нека да видим какво ни очаква. О, Justice и The Hanged Man. Мили мой, Justice и The Hanged Man. От Justice към The Hanged Man говори за някаква... някакъв баланс и справедливост, която ще се получи през тази седмица, или по-скоро за голяма част от хората липса на адекватна реакция за получаване на тази справедливост. Това, между другото, много ми напомня за тази ситуация, ако трябва да ви я онагледя като пример. Едни хора в момента се опитват да поставят, нали, общото благо над всичко и да има баланс и справедливост, а други хора предпочитат да са пасивни и да не поемат отговорност, така че мисля, че по този начин най-правилно ще ви обясня ситуацията. Тоест, една част от хората получават баланс, справедливост, дават най-доброто от себе си, а друга част от хората просто пасуват и предпочитат да не поемат отговорност. Това е енергията на седмицата. Виждаме, тук има една жена, която е с завързани очи и се опитва да върви напред и да постави някаква справедливост да достави. Но тези хора на... само го поглеждам, понеже ми идва далече. Но тези хора, вижте сега, в, тук в по-далечен план, носят един човек, който е
като такъв абсолютно пасивен, като умрял направо. И т.е. това е именно в момента ни се показва обстоятелствата, в които всички се намираме, а именно едните се правят на умрели риби, а другите се борят за справедливост, въпреки че не виждат на къде вървят, и много така пречки има по пътя към това да постигнат този баланс в живота си. Много интересна енергия. Радвам се, че започнахме днес с In Between Tarot седмичната прогноза, защото това дава една много различна гледна точка на цялостната ситуация. Борците за свобода, които не знаят какво ще им се случи в живота, казвам го образно борци за свобода, и отсреща пасивните хора, които просто нищо не правят и само поддържат апатията в обществото. Така че сега ще видя как ще се разгърне енергията, но много интересна от справедливост, общата енергия от справедливост към така внасене на една тотална апатия в обществения живот и в личния живот и общо взето във всичко, което ни предстои през следващата седмица. Извинявам се, чух, че някакви пак ремонтни действия се извършват, аз съм навън и ще трябва да се съобразим с обстановката. Така, започваме да видим с понеделник. Понеделник какво е? The Moon към The Sun, прекрасна енергия. Понеделник имаме това, че реално погледнато ще може да видим някаква светлина в края на тунела, така да се каже, след мрачните времена, в които живеем последните седмици. Хората много са се отпуснали, много са се поддали така на апатия дори, защото точно не знаят, както тук са завързани очите на тази жена, точно не знаят какво се случва и на къде вървят нещата, и затова сте отпуснали по течението. Аз, честно казвам, толерирам до някаква степен това отпускане, защото това означава, че човек няма стрес, няма наслояване на негативи, просто се отпуснал и си казва, всичко ще бъде наред. И виждаме в понеделник именно енергията така да се изплува от тази мистерия и от това, от тази липса на посока, и просто да се отпуснеш и да вярваш, че най-доброто предстои и всичко ще се получи по най- правилния начин. Така че мисля, че понеделник енергията е изключително положителна, защото ни дава свежест, нова насока и усещане за как да кажем, усещане, да, всичко ще бъде наред. Аз не знам как ще се случи това, но знам, че всичко ще бъде наред. Това е енергията в понеделник. От Луната към Слънцето. Така, продължаваме напред с енергията, която е за вторник. Любов и личен живот. Seven of Wands към Eight of Wands. Това, мили мое, означава... Пак е много хубава енергията. Това, мили мое, означава, виждате ли, тук имаме екипни играчи. Имаме хора, които са се хванали за ръка и са готови да се изправят срещу всичко заедно. Това е енергия, в която, както така да кажем, обществото е било едно... Например, в двойката мъж и жена са били един срещу друг в някаква ситуация. Изведнъж се получава така, че те се хващат за ръка и тръгват заедно, т.е. не са един срещу друг. Това е прекрасна енергия, която ни говори, че внезапно хората ще се обединят. Аз казвам хората, но това означава както в любовния живот, така и като семейство, така и като нали, сродна душа, всеки със всеки да се хване за ръка и да тръгне напред. Много неочаквана катализираща енергия, която във вторник ще доведе до обединение на силите, на хора, които до сега са били, така да се каже, в някаква неблагоприятна ситуация един срещу друг. Те се обединяват и тръгват в една посока заедно. Уникална готина енергия, много ми харесва и понеделник и вторник. Така че, мили мои, обединението идва. Обединението не само в любовния живот, но и обединението в социалния живот. След това ще видим на социалния рейтинг как ще бъде, но аз съм много впечатлена от тази енергия, която идва в понеделник и вторник. Много хубава енергия. Енергия в понеделник имаме на спокойствие, на баланс, на хармония, а във вторник имаме на оптимизъм, също така в понеделника, но вторник имаме на това да се хванем за ръце и заедно да продължим напред. Няма значение в любовта, в личния живот, в социалния живот, просто да бъдем заедно, да бъдем едно. Сега да видим сряда. Сряда енергията на King of Coins към Page of Coins. Сряда енергия, усещам някаква енергия на протест, не,
не знам защо, но протест и обща екипна работа е в същото време на протест. Някакъв вид предизвикателства ще има в сряда, които са с цел малко така да се сниши, бих казала, егото, и ще има някаква дестабилизация чисто в усещанията на хората, в емоциите, но смятам, че ще има помощ от близки, които ще бъдат с вас. Също така е много вероятно в сряда вашите деца да имат нужда, вашите деца и вашите по-възрастни близки да имат нужда от помощта ви, да имат нужда да им покажете нещо как да го направят, да имат нужда един вид вие да сте на техния, да се поставите в техните обувки, на техния акъл, за да може да им помогнете да се справят с дадена ситуация. Това е много интересна енергия на взаимопомощ в семейна среда. Може и приятели да ви помолят за помощ, например да им гледате детето, или пък вашите възрастни родители или близки да имат нужда нещо да им покажете как да го направят. Защото ще има някаква нужда от помощ в сряда, така го усещам. Вие да бъдете учител на някой или вие да получите помощ чрез информация от някой друг. Тоест продължаваме с хубавата енергия в сряда, която ще бъде да си помагаме и да бъдем единни, както е енергията, нали, във вторник. Продължаваме напред с енергията в четвъртък. В четвъртък, между другото, за сряда искам да ви кажа, че може и някой да ви помоли за финансова помощ. Като някакъв вид предизвикателство и урок за вас, може би за щедрост. Но много възможно някой в сряда или през тази седмица като цяло, не винаги е задължително енергията да отговаря ден по ден, но като общо послание да го имате предвид, че може някой да ви помоли за финансова помощ, не само за помощ като информация или помощ като съдействие за нещо. Имайте предвид това нещо. Така, продължаваме с четвъртък, енергията в четвъртък, Six of Swords към Seven of Swords. В четвъртък някак си усещам тук, че както е било спокойна обстановката в първите два дни от седмицата, най-вече в понеделник, тук някаква информация ще дойде, която няма да е много положителна и ще накара хората да са отново в много гадна енергия, усещам много тежка, в страх, в заплаха, в това да се крият, да се пазят. Както е било спокойна обстановката, изведнъж да станеш много неспокоен, много... Може би ще дойде някаква новина, която няма да бъде положителна в четвъртък, и това ще доведе до това безпокойство и усещане за това, че трябва да се погрижиш за себе си и да се скриеш буквално. Това е и енергия на изолация, енергия на страх, бих казала най-вече. Страх от неизвестното. Тук имаме Луната дори. Страх от неизвестното. Определено енергията на неизвестното е много така доминираща в тази седмица. Още в понеделник имаме тази енергия. Ето тук на Луната. Но в понеделник сякаш е по-оптимистично. В четвъртък го виждам доста малко така като... Чакайте да се сетя за точната дума. Сещам се за думата, за усещането за думата, не мога да я назова. Параноя. Параноя е думата. Значи като някакво усещане за параноя виждаме в четвъртък. Усещане, че някой ви лъже, че някой ви мами, че някой не ви казва истината, че вие трябва да се криете, че нещо не е наред. Така че тази енергия в четвъртък е доста с ниска вибрация. Това може да е както за личния ви живот в любовта, да усещате някаква лъжа, която ви тая във вашето отношение, изневяра, нещо, което наблюдавате, търсите, така ли е, не е ли така. Много сте притеснени, много сте напрегнати, усещаме тая енергия наистина много силно и е доста неприятна в четвъртък. Сега да видим в петък какво се случва.
В петък имаме 4 of Wands към 5 of Wands, отново напрежение, това е хаос, да намерите себе си в хаоса. Това е енергия, която ни говори наистина за както сте били в хармония, в така добри отношения в къщи, с любимия човек, с приятели, изведнъж просто да... Това подозрителност, това съмнение, конфликти да има, състезания между хората в гледни точки, в усещане за един вид аз съм прав, ти не си прав, караници някакви. Наистина в четвъртък и петък енергията е доста, доста напрегната и аз се усещам, нямам толкова думи за да изразя, защото знаете, че понякога, когато човек има някакво усещане, много трудно може да се изрази с думи, но бих казала, че в петък има някакъв хаос от неразбирателство, от усещане за аз съм прав, ти си крив, слушай ме, напрежение, караници и като цяло енергия, която наистина няма да е благоприятна и ще изправи хората един срещу друг. Както любимите, нали, в двойка, така и в семейна среда, така и в приятелска среда, така и един вид изправяне на всеки един срещу общественото мнение. Малко като на откачени, между тази жена, вижте тук как изглежда като с един такъв поглед на лудост. Абсолютно така виждам и аз ситуацията, така я усещам като на някаква обществена лудост, която ще доминира в този период. Така, следващата ни енергия в събота. Ей, в събота най-после нещо красиво. В събота е 2 of Wands към 3 of Wands. Това говори най-после за разбирателство и за това, че хората, които са обвързани, ще намерят общ език, ще намерят някакви радостни неща, които могат да правят заедно. За мен, честно казвам, в събота може да откриете, ако сте дама, че очаквате дете, много така силно усетих тази енергия, може да има такива добри новини или някой ваш член от семейство да очаква дете. Също така, в събота е много позитивна енергия за игри, радост в семейство, екипна, отборна игра, така да кажем, и усещане за много любов, разбирателство и някакси да се излезне от тази енергия, която беше на четвъртък и петък, на хаоса и усещането за лудост, буквално бих казала. Много хубава енергия в събота, радост, забавление, разбирателство, игри, празнуване дори в семейна среда, празнуване под формата на това, че сте заедно, празнуване под формата на това, че се обичате и наистина усещам, че някои хора може да открият, че са бременни, някои жени. За други може и да им се роди детенце в тази седмица и наистина това донесе повод за радост в цялото семейство. Много е хубава енергията. Енергия на сила, на радост, на усещане за сплотеност. Както казахме тук във вторник, имаме това, че хората внезапно, вместо да са един срещу друг, ще бъдат заедно и ще се борят срещу всичко заедно. Това го усещаме и в събота, но вече в още една по-красива форма, по-чувствителна форма. И се очакват много добри новини в събота, така си го запомнете, в любов, личен живот. Много добри новини, които ще донесат много радост. Нека да видим и неделя. В неделя имаме смъртта към Temperance, прекрасна енергия, трансформиращата енергия. Един голям ангел имаме, виждате тук, и един феникс, който се възражда от пепелта. Смъртта ни говори за трансформация и край на, мисля, така напрегната ситуация, която отразихме в четвъртък и петък. И чрез търпение, чрез баланс, чрез лечение на емоциите, защото наистина много напрегнат период. Между другото, докато говоря за този период, не знам, това беше признак да ти се качва кръвното или да ти слиза, но ми все едно ми изтръпва носа. Ако ви се е случвало, може да ми пишете като коментар кое беше да ти се качи или да ти се мъкне кръвното, но усещам наистина много така интензивна, напрегната енергия от тази седмица.
И това тук, което виждаме на смъртта към Temperance, говори на някакъв баланс и хармония, които ще се постигнат. Хората ще станат по-търпеливи, по-смирени, по-балансирани. Ще намерят новата надежда и новата сила да видят личния си живот и любовния си живот с нови очи и да видят трансформиращата енергия, която в момента настъпва в живота на всеки един. Много големи промени предстоят за напред. Ще ми бъде изключително любопитна енергията от следващата седмица, вече 30 март, там към април, каква ще бъде, но навлизаме в нов, много голям цикъл, много голям период, в който ще бъдем много смирени, така го усещам, ще видим следващата седмица, много смирени, много балансирани, много готови за всяко едно предизвикателство, но с любов в сърцата си. Ще го видим, това ще ми бъде много интересно да видя енергията и за следващата седмица. Но искам да ви акцентирам на събота и неделя, погледнете тук имаме един лъв с ангелски крила, а тук имаме вече един ангел и феникс от пепелта, което ни говори, че от събота, т.е. 28-29 март нататък, много различна ще бъде енергията и много смирение усещам, много добра енергия, която ще се разгърне във всеки един в личния и любовния живот. Също така, искам да ви кажа, че това, което усещам като послание относно общата енергия на The Hanged Man е сякаш и смирението от това, че идват нови времена и хората трябва да приемат тази ситуация смирено, с любов в сърцето и да изчакат по-добрия момент, така да се каже, да дойде. Общо взето, седмицата ще бъде натоварена както с много сила и смирение и виждане на оптимизма, така ще минем и през хаоса, ще минем през това да си помагаме един на друг и ще минем на края на седмицата в трансформацията на любовта, добрите новини и усещането, че сме подкрепени. Не знам защо нещо ме провокира да видя какво има в дъното на дека. В дъното на дека имаме Ace of Wands към Two of Wands, което означава, че ще се запали страстта във всеки един и ще се приеме нова посока. Нова посока с голяма страст. Това ще се случи в края на седмицата. Интензивни събития, които ще запалят страстта в хората и ще запалят нов огън в тях. Ще видим какво ще се случи. Наистина усещам, че нещо много интересно предстои след тази седмица. Тази седмица все едно е някаква входяща седмица към много голямо разгръщане на новото в живота на хората. Седмица, която ще донесе баланса и ще донесе вярата на хората, че въпреки, че не виждат какво идва, знаят, че идва баланс, идва справедливост, идва истината. И просто трябва смирено да изчакаме този момент. Много вълнуваща енергия. Не мога да ви опиша точно с думи, защото усещам я, но не знам все още как да я облека в думи и това нещо смятам, че ще ни се разгърне следващата седмица. Пожелавам ви прекрасни вълнуващи емоции, мили мои, обединено с приятели, семейство, любими хора, оптимизъм. Вярвайте, че идват нови времена, в силата и ангелите с нас, както видяхме в събота и неделя. Нов пламък ще дойде, нов факел ще се запали в нашите сърца, но ще видим в каква посока. И виждам тук на всички, във вторник имаме два факела, в четвъртък имаме 1, 2, 3, 4, 5 факела, в петък имаме 3, тук имаме феникса, който се възражда от пепелта, огнения феникс. Нещо много интересно предстои, ще очаквам с нетърпение да стане време за другата прогноза и да направим и нея. Очаквайте, сега ще стартира и социалната прогноза, която за първи път ще направя. Тя ще бъде по-кратка като общо послание и ще видим тя пък как ще ни се потвърди като послание. Ще направя с друг дек карти нея. И така, пожелавам ви хубави емоции. Ако прогнозата ви резонира, натиснете бутонче лайк, оставете ми коментар, върнете се през седмицата, вижте какви послания имаме и се радвайте на живота. Blessed love, до скоро!